Ко става, пичове? Аз съм Магнитик БГ и това е следващия епизод от нещо. Всъщност, това е отваряме нова позиция с Динаксър, всъщност. Той май няма. И прекъсва като не знам ко. Напуваш се да се населиш ли? Всъщност, това е нашия привейт сървър на модпак наш. Нашия модпак се казва Expert Teaching и сървър се казва Expert Teaching. Всъщност тук, но и вие може да играете, само трябва да се кандидатирате. Не знам, на Vanilla Minecraft, не знам, на FeedTheBeast, не знам, ще уточним и ще напиша в описанието. Пиши, човек, пиши. Сървъра сме аз, Динаксър и той Кокикс. Всъщност Кокикс е брат ми и той е с купена игра. И аз поиграх и леко копах само. Ето ми е мина за там. Да, ето ме. Надолу. Направил съм си известни тулове. И тук ми са леглото, печката, слаб. Или монстър. Хихи. На DieRoll 20 най-вече. На DieRoll 20 от FeedTheBeast лаунчера. Ще пратим и кракнат лаунчер за FeedTheBeast. Всъщност линк откъде да си го изтеглите. И на версия на модпака DieRoll 20 също. Може да се кандидатирате на Horizons и на Monster. Обикарам като муха без глава, човек. Няма значение. Това е друг въпрос. Може да играете и вие, и вашите приятели може. Само да се кандидатирате. Сървъра има свободни 20 слота, за сега има малко хора, които играем. Да, Монстър е... Всъщност Монстър е много лек. Не, базикам се, Монстър е един най-тежкия непривейт пакет от FeedTheBeast, така че по-добре на DieRoll 20. Сега ще... The fuck? Аз се засях. И аз пообикалях баячко. Да намеря... Да, пак засявам. Пак обикалях бая, всъщност спавна е нататък или нататък. Тук е Динаксър, ето. Waypoint. Там е Динаксър. Сега ще отим до него. Ще отим до него и защото той искаше да му направя една система с Logical Pipes. Той се развива по-бързо от мен, защото аз първо играя само ще снимам и ще играя. Събрал съм, намерил съм един вилидж. Ето нещата, които имам. Които съм сега, копър, диаманти или копах 2 емералда. На такъв баям, аз не знаех, че се намеря емералди, така че. Намерих 2 и дадах на Динаксър. Марбъл имам, Silver Wood, което не трябва да е тук, Silver Sapling не трябва да е тук. Байшкоеркен сава. Тук ми се Талкрафт на магическия мод. Тук някои други ресурси. Тези, това и това ги намерих в Dungeon, на спаунър, Dungeon Spawner. Нататък на един байам. Намерих, направих с 4 такива за, може би другия епизод ще направим ферма за витари. Тук смелтнах си някои айтеми преди Динаксър. Тук те не съм ги смелтнал. И то направо ги направих на блокове. Както си събрах, един стак събрах, да, половината на тях, защото те далече живеят от... Не намират, те са на един остров. И не са намерили пустиня, аз намерих. Всъщност, ей там се събира. Се намерих, аз обрах колко може. Сега, епизод всъщност туториал ще бъде на Logical Pipes система, като е Applet Logistics. Да, и вулкан имам. На Applet Logistics. Подобно на Applet Logistics, само че по друг начин. С тръби и BuildCraft от BuildCraft мод. Този байм е много готин, ама нещо, описът ми се бъгна. Целия... Аз бях заредил адски много чънкове, но нещо ми се бъгна. Аз играя на фар. Да,
То за здравей. М? Аз не искам да пробвам на фар. Що? Не искам. Добре. Всъщност, Не знам не какво знам ще дали казах ли, че Кокик си е брат ми? каза. Кокик си е брат ми. В момента е зад мене. Играе на лаптопа си. Защото е на лаптоп, аз. Колко малко хората са умерли. Аз 2 пъти те по брат ми 11, Динаксър 16. То за здраве, бе, то за здраве. Няма ли какво да правят и решили да се... Аз бях скочил, няма значение, епично в лава. Това е друг въпрос. Убивам зомбито и това нали съм бог и сам дърпам се назад и скачам в лава. Това е друг въпрос. Да, пак засявам. Не знам защо тук баям така, да засявате. Айде да спим. Чакай сега. Лягай. Коти, лягай. Лягай. Аз идвам само да туря 2 блока. Айде. Коки! Лягай. Лягай, бе. Ай. Готово. Колко лягай? Всички легнахме. Готово. Готово. Сега си правя лодки и идвам към вас. Ай, ще пусна клипа, къс сме там. Чове, тук съм. Това е брат ми. Колко свали сега, може да... Брат ми се казва Кристиян. Да ти видят скина. От Динакса. Готин скина. Създавам елния мангал. Ей там. Обаче Динакса. Динакса. Ето. Он ви смелта тя. Алуминиум отбрас. Знаеш каквото е алуминиум отбрас? Май бронз. Май бронз, човек. Не знам. Мисля, че Чакай, е да. бронз. Чакай. Боже, чакай, не ти пика. Тук го дропа пак такова, бе. Пак го дропа. То се сравнява, бе, хора. Много боже. Ще преспа на едното ваше договор. Еми, са... Вземи едно учетен блоко, защото има едно... О, това е алуминиум отбрас. Ама обаче... Това е май бронз. Чакай, сега ще да. Там. Обаче... Не знае, че може да се направи такава броня с това. Да. Тук чънковите ми са нещо спряха да... Мокни, бе, буждам той. Чънковите ми са... Изключиха, нещо спряха и паднах, почна да падам и се направих на гейм мод да мога да литна. Защото ще да умра. Айде бе, спейте бе! Къде? Лег. О, човек май с брас ли се правиш и това бе? Тая броня. И бе, такъв, то си има и брон. Пак ви смъртам. Значи, направихте ли тези неща, които ви казах? Че ви трябват? Сега да видя. Мисля, че не. Добре, готвим ще се направи. Ами ти не ми беше казал какво е. Ти не ми каза нищо, брат. Сега ще видя. Изкопали си. Ако ти трябва нещо, сам си го направи. Добре. Аз и сега ще си излея родите, ако ти трябва помощ. Окей, ще излиеш родици, окей. Еми, лея ги в момента. Да. Да раздем, че О, ти почвам с 20 генетика, Защото малко си
защото малко ми тъпо стана като бях излял от сървъра един път и ми бяха изчезнали всичките ефекти и се отказах. И Еврома също може да са такова смелти. Не знаете. Ама няма молтен. Е, Няма молтен. ми изкарай си го смел, защото му мази. Какво го изсара, бе? Не знам. Направи си, окей, има ти ключ. Опа, крипър идва към нас. Окей. Аз след малко ще направя мейстритър. Ще го заведа към храст, към годинчи храст. Това ще ви трябва... За енергията, къде ще ви е енергията? Тя в момента е там, не знам. Това ще ви трябва енергия да снимам. Моите и РФ и моите така, чай да не мога да свърши. Да, може РФ. Бавно. Е, Къде да го слагам? И аз ще направите два ендер честа и 3 батпака. Така, ендер понча. Ще ми трябва да направите. Що така? Честь. Значи... Вършвам това, което не е предишно да има. Да. Окей. Значи, тук за разликата, сега всъщност ще прави между разликата, той има до 5 MK5. Значи, разликата между MK1, MK2, колко дръпна са, бе? учих, знаеш, че му... MK3 и MK4 и 3 има и 4 и 5. Чакай малко, бе, обяснявам. Не бе, знак се да изчакам малко. Значи, тук... О, да, трябва да се отворя с ключ. Може Значи, тук може да сложи само едно. Тук на MK2 може да сложи само 2, на MK3 3, на MK4 4, на MK4 може да слага 4, а пък на MK5 може да се слагат до 8. Такива карти, тези. Трябва да се изкопна, тук е тупчица. И тук. Не, брат. Тук ще е такова. Чо... Къде са айтемите? Така. Къде ти бронят? Да. Кажи дупча. Добре. Леко дупча. Хубаво. А няма дупча, тук ще дупча. Тримбовам. Ай, там ще трябва получа. Опата, виж на опата е? Не знае. Тука, на тези ще наредим, защото са повече. MK1, защото няма смисъл за повече. Стана, не. Трябва да. Тука ли? Сега ви слагам тръбици. Чуя се, дали да ни изсерая едно коре в океана. Не сте знам. Който да искаш. Ма ще трябва да прекарвам тръби, простоти. Не знам. Стане голям тръбопровод. Направи си 10 реакция. Брат, аз имам ендерперли. Емиш. Аз ендер чест не мога да направя. Една ендерперла там най-май има само. Кажа да търсим само енда за ендерперли. Да, може и така да направим. Аз друг епизод ще го търсим. Ние нямаме ендерпели за ендер, ама това е друг въпрос. Гледам съберем там някой да открием. Нашия мод пак всъщност той е между мен и Динаксър. Не знам дали го казах.
не се сеща. Всъщност е супер лек, щом Динаксър може да го играе и не възкъсва. Си играе спокойно без да му лаги и други приятели. Значи стабилен мод пака. Добре, хубаво, браво на тебе, ще те репебера. Това е мега изморчаването. Изкушим се. Аз мисля да ги сложа тия всичките и да дойда. Да. Да. Много нещо казах. Ето тук, като се сложат тази карта, от тук мога да се настроя какъв айтем. Аз мисля да се изкъпя в сметарите. Смелтерите. Не скъпи се, но. Да. Скъпи се. То полезно. Се къпиш. Да. Сега турим някой чист. Си сараят и ти се. Не знае, че ти няма да умреш. Май ще трябва да се крафтат още такива. Мана. Ще му е майката. И ти псува, бе. Да, почуй сега. Сега ще напълня всичките, ще сложа тръбите, само тези. И ще се върна, когато правя другите по-интересните неща. Всъщност. Сега идвам. Айде. Фак. FPS Rock. Че направихме всичките това всичкото. Тия пайпове. И сложихме айтеми по тях, различни. Сега дойде време за свързване. Basic pipe. Значи винаги между две такива трябва да има basic pipe. Така. Аз казвам всякъде ще сложа с basic pipe. Колко разкарай се, бе! Приятел, тук ми се причи. Няма с друга работа. Отивах в минута. Отивах в минута. Така. Ето. Нали фактор е револът ръба ръбачка като... Така бе. Чай сега да помня. Откъде да взема? Не съм свързал тия, бе. Става и за ти... за кака другия. Моля? Нали то ръбър от Manufacturer дет става пак за кабели, както от индустрията. Еми хубаво, защото ние имаме бая стакове. Бая... Направих. Ето тука. И така. Само че какво да бъде така. Ето имаме енергия. Пайповите би трябва да бачкат. Сега и тестването на пайповете. И всъщност тук да бъде. Така за всеки случай. И request pipe. Нищо няма. The fuck. Какво съм объркал? Не знам. Диск.
Дивишко съм объркал. Башка, нали? Сега ще ми кажеш, че съм объркал пайповете. Чакай да ни бяха други пайпове. Знак се направо. Принцип. За ми. Нали както наставаше на пясък? Моля? Нали както наставаше? Трябва да направя съркити. И аз пък съркити. Фак. Да, пак. Пак ми излитър е по-бързо. Чуя? И се върна да видя само какъв е проблема. И ще дойда. Пак съм тук, пичуем. Системата на Dinaxar е оправена, но нещо с кена ми се бъгна, сигурно трябва да се леса на компютъра. Писато. Да, Стив съм за сега. Сървъра, да кажа, че не е премиум. Мога да и сте скракната игра. Престичника се лаунчва по принцип. Какво да го да кажа, очаквайте следващия епизод, където ще правим ферма за вилджери и може би Mana Beans ферма и ще имам малко повече айтеми. Пичове, това беше от мене. Да ви хареса епизода и до следващия.